Имам и още един, тъй като все пак вода здравно предаване. Да засегнем и моментът с... Аз все пак съм и лекар. Да, вие сте козуноколог основно. Да, яйцата, които от подрастващи ходят по фитнес и ползват стимуланти, на които жаргонно им казваме яйце 200, защото е здраво. Защото имат, от малки имат така уклон към лепилото, знаем всички. Да. Яйценностната им система е сбъркана. И ние трябва да по някакъв начин да ги насочим тези яйца. Да ги тласнем към белтъчините в живота, а не към да се затворят в жълтъка си. Да се натъкнат на нещо. Да се жълтъкнат на нещо. Дето се казва... Хубави хора! ...11 минути след 15 часа в навечерието на един от най-светлите или втория най-светъл християнски празник сме. Разпети петъчно всъщност правим нещо за козунацията, както всяка година. Козонационални празници. Да, ти си козаноколог. Това е козанокологът Самуил Петканов, аз съм Димитър Панев. Ако си спомняте, преди 2 години си говорихме дали трябва да се носят козунаски. Да, тази тема беше щекотлива тогава. Ние винаги се движим с времето. Да, защото тогава имаше козодемия. Козодемия. Сега имаше втаса народа, но излязохме от тази позиция и сега трябва да говорим за други неща. Господин Панев, не знам дали сте забелязал празничната програма в другите медии. Тя не ме интересува, защото съм твърде зает. Представлява една безсмислена еуфория. Една от нещо предначертано. Отблъскваща такава, даже в разрез с традициите в повечето случаи, церемониалност фалшива и е абсолютно безполезна. Тя само губи времето на хората. И аз смятам, че ние тук с вас може за 15-20 минути да направим една празнична програма, която наистина да запълни хората с смисъл, с знания и с неща. И за това но не можем да извикаме смисъл. Малко хора са си тук, Тонче, тук Макчиев го няма. Разбирате ли, ние сме само двамата в момента и трябва да се опитаме. И София вали и е трудно за придвижване, въпреки че има места за паркиране на свободата на словото. Аз за това съм. Това е първия разпети петък, който съвпада с това. Четохте ли тази невероятна тенденция, че се изкачихме с 12 места по свободата на словото в световен план? Аз мисля, че аз съм поне 4 от тия места съм лично европейски допринесъл. 59-то място сме вече. Ако бяхме 69-то, ще да е по-смешно. Почти последни в Европа, но напред. Европа не е това, което беше, знаем. Защо сме яйчна комисия? Защото всеки човек, когато познавате, когато сте срещал, който някога е живял, за когото сте чували, че е съществувал или дори е легендарен, всеки човек е плод на случайната среща между сперматозоид и яйцеклетка. Тоест всички ние, дори най-големите ни приятели и най-големите ни врагове, дори най-глупавият човек и най-интелигентният, сме яйцеклетници. И идва празник Великден. Утре или вчера, ако сте по-настоятелен, се бъдисват яйца, които има определени традиции с тях. И яйцата, предимно кокоши, но може да си вземете от пъдък, ако предпочитате по-малки неща, за да изглежда ръката ви по-голяма. Или пък ако искате от штраус, за да бъдете много силни. Цариградски яйчица. Яйчица, каквито панагюрски... Те не могат да се решат. Унгария, Кипър и Малта и Гърция, това са страните след нас по свобода на словото. Единствено. Аз с тези страни не бих ги заменил за България. И аз не бих ги заменил. Колегата Райчев беше казал, че в София е по-хубаво, отколкото в Шумен. Да. Прав е, София. Говорихте за Виктор Юрго, нека продължим малко, защото и културна насоченост. Сме. Можете да ни гледате после в канала на Вчерашен вестник. Във Вчерашен вестник във Фейсбук намерете, ще може да видите и запис от това. Не знам какво ще видите. Аз съм прекалено красив, Димитър е прекалено далеч. С кафяв пуловер. Не, аз съм го сложил на черно-бяло, защото се пъти разпети пет. Черно-бяло, за да изглежда по-претенциозно като европейско. Благодарим на звукорежисьора Димитър Йорданов, който дори не той гледа другаде. Той ще говори с Петър Селов. Нека да се занимават и те. Това е празника. Това е празник. Всеки с някой да си говори.
На този ден се навъртат около 1400 км в скролване на безмислици в телефоните. Хората, знаете, се събират заедно, за да прекарат време, семейства, близки, приятели да прекарат време заедно, но всъщност е като пътека за бягане, телефона, непрестанно скролване, търсене на нещо смислено. В повечето случаи смисленото се изчерпва с Дарик. Световен ден на зарядните може да бъде Световен ден на зарядните. Да, доста ток се хаби. Точно така. Но да кажем искаме само да кажем за играта. Ние имаме игра, уважаеми приятели, който познае въпрос, който не сме задали, може да получи своята боя за яйца подарък след в първия работен ден на партера на Дарик. Да, участвате в играта. Тоест във вторник, 7 ще ви очаква боята изпратите писмо на Дондуков 82 за Димитър Панев. И за Самуил Петканов. Изпратите писмо с вашия отговор на въпроса, който не сме задали. Изпращате писмо и в първия работен ден след празниците пращаме наградата, която боя за яйца. Въпросът е кой е откривателят на картофения чипс, Дарик Бизнес Ревю, като го цъкнете на главната страница в подзаглавието е отговора. Като картофения чипс не е това, което беше. Да, именно. Като отговора няма да е това, което пише в Дарик Бизнес Ревю, ние знаем истината. Вашите сантиментални препоръки към козунацията ни? Имам въпрос към вас, вие знаете ли нещо? Не, напоследък нищо не знам. Как се прави яйцето, което сте си избрали за Великден, за да се ръкопашите с него, с останалите? Как то да бъде бияч? Знаете, взимате крилна боя. По тапето обаче трябва грунт първо. Да го минете хубаво с грунт. Крилна боя, ако може, противоударен протектор Горила 3. Горила Виктус. Но това трябва да се направи поне от Гергьовден, за да има време до Великден да засъхне, след което вече има шанс, но зависи от коя класа е яйцето. А ако вземете оперативна програма аз искам да ви кажа, че тъжните кокошки снасят по-здраво. И аз смятам, защото са стегнати. Тъжната кокошка има повече време да се озлоби към другите. И заради тази... Те се озлобяват към реалността. Именно. Веселата кокошка вей, пръска яйцето и айде. И ако си зададете всъщност въпроса защо няма биячи в днешно време, защото купуваме яйца от щастливи кокошки. Много правилно. Сега ще ви кажа истинската истина. За да стане едно яйце бияч, и не говоря по-американски да кажем бияч, все едно сме от тези филми бияч и обиждаме някой на женско куче. Да. Не искам да Имам собствен саундтрак. Да, точно така, иначе плащаме права. За да стане бияч нашето яйце, той трябва да има много тъжно детство. Трябва да има комплекси от малко. За да стане бияч, трябва да знае, че проблемите и фрустрациите в живота, които среща, трябва да се решават с бой. Кои са кварталите в България, които имат най-много биячи? Да. Какво детство имат? Нещастно. Какво имат? Недостиг на ценности, на морал. Дори да са богати, пак имат нещастно детство и избъркан мироглед и стават биячи. Тоест биячите, които стават в живота, така стават и яйцата. Трябва да приложим тази... То не е философска практика, но спрете да купувате щастливи и свободни яйца. Аз почти я научих, въпреки че това яйце е като... Не знам дали сте слагал яйце в оцет. Оставете в чаша пълна с оцет едно яйце за 24 часа. Като го извадите, ще бъде само една мембрана, като едно найлоново пликче, което държи вътре жълтък и бълтък. Няма да има нищо твърдо в това яйце. Тези яйца, калция се е разградил от оцетната киселина. Няма да занимаваме хората с наука. Това е прекалено лошо в великденските обичаи да се занимават хора с наука. Но калция ни дава здравината и декалцифицирането на здравите, защото ти като се чувстваш... Само искам да помоля колегата Петър Себов малко по-тихо, че влиза в ефир. Моля ви. Благодаря ви. И с гърба си влиза в кадър. Да. Когато калция се натрупва, той се натрупва заради опита на човек да се свие сам в себе си, да се защити. Той е тъжен, той е враждебен света към него и тогава той калцифицира повече яйцето. Когато сте радостни и безгрижни, последната ви грижа е да си калцифицирате яйцата. Да, защо да го правим? Аз колко яйца съм снесъл, като съм щастлив, всяко се троши само да го погледнеш. Когато съм тъжен, когато съм заплашен от нещо, когато съм комплексиран и живота не върви, тези яйца не могат да се щупят. Те вътре са пълни с гледжосани си отвътре. Тоест, да разбирам, че вие не купувате от пазара. Аз не мисля, че всеки съвременен човек може да се довери от дори от ферма на познати хора. На снасянето, силната музика, както
Всъщност оркестър Но не бе за това подчертан. яйцето, за да стане по-здраво, трябва да му се пуска страшно силна музика, електронна, с много вибрации. Аз обичам яйца, израснали на Pink Floyd. Те са пак кекавички, но не е толкова кекавички, колкото на любимата ви българска естрада. Това ражда директно омлети. Директно то яйцето си е сварено като омлет. Той е вкусен, той е чудесен, но не може на Великден да използвате яйца, ако искате страхотни, да слушате страда, но за великденските биячи говорим конкретно. Трябват ви най-тъжните и смазани от живота психически яйца. А яйца изгледали много филми ли са яйцата на очи? Не играещи игри компютърни като GTA. Кое? В GTA мити очите. Дадено 1, 2, 3, 5. Четвърката не върви. Не са в състояние да се питат числа там. Разбирам ви. Там е колкото ти дадат и се радва, че си оживял. Добре, как все пак можем да разберем без маркировка кое яйце е по-щастливо и по-здраво от друго? Също Имаме като ли с случаи на динята. щастливо и здраво яйце или не може? Да, има изключения, разбира се, но това е като с динята. Трябва да мине човека да го почука, да го потропа, да го оближе, да го сложи под мишца, да го помъти 2-3 минути, за да разбере, да се свърже с, като във филма Аватар, да се свърже с това яйце. Нелоялните търговски практики, много малко хранителни вериги имат места за мътене. Защо? Като отидеш да си купиш обувки, ти имаш пробна с огледало. Нали така? Да. Къде можеш да мътиш? Аз не бих мътил с огледало, защото би било ужасно. Не говоря за огледало. Представете си ме да застана върху едно яйце и да трябва да гледам през цялото това време себе си. Това е такъв стрес. Добре, че имам страхотен хлътнал. Аз съм от тези хора, които очевидно имаме хлътнал пъп. Тоест имам как да мътя. Има хора, които имат издаден пъп, те не могат да мътят. За съжаление, те трябва да вземат сурогатни мътячи. Матячи, да, което е допълнително доплащане и е трудно с придвижването и паркирането. За щастие, това е една професия, която изкуствен интелект все още не може да вземе, защото изкуствен интелект не се е развил до състояние на пъп. Това вече е друга тема, която ще коментираме. Вие вярвате ли в градивното? Изкуствен интелект? Да. Не смятам, че изкуствен интелект може да замени човешкия интелект. Има ли доживотен имунитет срещу изкуствения интелект? Да. Ако човек трябва да просто да махне своя мозък и ще стане неуязвим. Ако нямаш какво да бъде заразено и какво да бъде заместено от изкуствен интелект, съответно ти ставаш пожизнен, как се казва, мислител на отрицателно ниво. Но това е извън празника. Нека да не... Знам, че искаме да сме... Тъжни, опитваме се да сме полезни и това е: малтретирайте яйцата си психически, за да бъдат здрави физически. Това е начинът да изградите едно стабилно яйце, което може да израсне на улицата. Това е практиката. Здравото яйце е израснало на улицата. Стигнало е дъното, ударило го е, преживяло. Аз имам един друг мотив тук с детството и ценностите на яйцата. Защо? Защото всеки ден почти говорим, когато засегнем темата за соц. То е станало нарицателно, че чак досадно. Банани само по Великден. По Коледа. Какво се казват яйцата? Боя само по Великден. Не може ли те да влезат в Запада, в капитализма и да има боя всеки ден за тях? Аз смятам, че едно яйце, ако не е боядисано преди да бъде изядено, това обида за него. И това го казвам като заклет евроатлантик, който смята, че чувствата на тези яйца, които трябва, за да са здрави за Великден, конкретно, трябва да бъдат психически тормозени. При останалото време от годината ние трябва да подкрепяме яйцата си. Ние трябва да им осигурим радост, щастие, възможност те да се самоопределят. И даже смятам, че е много подценявана една професия. Не знам дали знаете, човешки ресурси на английски, HR, и HR. Оттам идва. От яйцето. Защото яйцето, кое е първо от кокошката или яйцето? Яйцето, разбира се, е първото. И ние, ако заседаваме като яйчна комисия, трябва да кажем, че яйчарите са професията на бъдещето. Те могат вашето яйце да го издигнат преди да си направите омлет, да го боядисат, да го възпитат в нормални ценности, християнски или друга религия, или агностизъм, каквото решите. Трябва ли да се узаконят кокошите аборти? Реално яйцето е форма на кокоши аборт, ако то не е вътре с... Искаш да кажеш, че всяко яйце е незаконно. Тоест, на Великден ние, макар в християнството и в религиозните общности по света да има сериозни дискусии относно абортите, на Великден ние го празнуваме, удряйки нашите абортирани яйца. Абортите на кокошките. Така че искам да се замислите върху това, защото празника е за да се мисли, празника е за да се вгледаме в себе си, в обществото си, а не да се кекерчим по телевизията и да се смеем на глупости. Това исках да кажа.
Защото ние много лесно може да смеем на глупости, повярвайте ми. Да. Но не ни е работа. Рядко си задаваме тия екзистенциалности. Не, трябва да сме сериозни винаги. Няма нищо забавно в това да се забавлява. Има ли бърнаут при яйцето? Понякога, ако нагреете тигана прекалено високо, правите яйце на очи, омлет, бъркани яйца. Тигана, ако, да кажем, стандартния нашия си котлон, българския си е до степен 6. Степени 5 и 6 ги забравете. 4, даже на 4 го загрейте тигана, сложете масълцето, върнете тигана на 3, тогава сложете яйчицето. То няма полза от реакцията на Майяр. Тя е за пържолки, за други видове протеини, тя е супер. Яйцето много бързо загаря, много става гумено, ако прегори, така че нека да не прегаряме яйцата си, а варените яйца с зеленичко вътре, не искам да ги споменавам. Това е гавра с аборта на кокошката. Имам и още един, тъй като все пак вода здравно предаване. Да засегнем и моментът с... Аз все пак съм и лекар. Да, вие сте козуноколог основно. Да, яйцата, които от подрастващи ходят по фитнес и ползват стимуланти, на които жаргонно им казваме яйце 200, защото е здраво. Защото имат, от малки имат така уклон към лепилото, знаем всички. Да. Яйценностната им система е сбъркана. И ние трябва да по някакъв начин да ги насочим тези яйца. Да ги тласнем към белтъчините в живота, не към да се затворят в жълтъка си. Да се натъкнат на нещо. Да се жълтъкнат на нещо, да се казва, което да ги поведе. Дали е спорта, дали е някой герой, който в спорта иска да бъдат като този батко или кака, които се успяват. Дали е музикален или артист, някой успява. Тези яйца трябва да имат пример. Ние не може да разчитаме на едни здрави яйца, ако те имат само други нездрави яйца, за пример, и се затварят, то става един омагьосан кръг, един омагьосан омлет. Смеем да направим така великолепна шега с думите. Да, много беше хубаво, да. Не, на мен ми е тъжно. Вие се смеете, аз се смея от куртуазия. Важното е да са щастливи, да яйце път мряка и ние също да можем да представим новините с Петър Селов. След мъничко заключителни думи. Трябва да се пазят хората, ако все още не са си купили яйца, от тези с изкуствен интелект. Чипираните яйца. Те са АИ-ца. Знаете, AI, Artificial Intelligence. Да. Така че да внимават хората да ги почукат по-добре. И да обявим, че в следващото издание ще коментираме една много обострена тема, която е комплекс за яйцата, яйцеолит. Да, това е след 2 години. Но ще имаме със специалисти. Не знаете, че през 2 години са ни великденските предавания. Точно така, защото нямаме време. Благодаря ви. Дарик.